Над 35 събития формират тази година артистичния календар на Уикенд фестивала, посветен на улица Отец Паисий. Изложби, акции, прожекции, уъркшопове и музика на живо ще превърнат емблематичното за Пловдив място в огромна сцена. 50-метрова маса ще бъде опъната върху уличното платно в социалния експеримент «Хорска маса», а целта е да се стимулира гражданската активност и диалога. Ще бъде прожектиран и филма с куче по улица Отец Паисий, едно изследване за това как живеещите там съжителстват с домашните си любимци. Всеки може да се включи с идея за изработване на сувенир, посветен на улицата, или да разкаже любимия си спомен от тази част на града. Битак, спортен полуден, рисунки на паваш, уъркшоп по фотография също ще присъстват във фестивалния афиш. Продуценти на отделните събития, хора, които ги организират и продуцират, това са от една страна фундацията, от друга страна обитателите на улица Отец Паисий, които тази година се включват доста по-активно в програмата и за което сме много щастливи, защото това е една от целите на този фестивал – да активизира локалната общност. Освен много български творци, в тазгодишното издание участват и автори от чужбина, като Ноеми Голбърг, която пристигнала от Белгия специално за да се включи в фестивала. За мен е много важно изкуството да слезе при хората, да е на улицата, близо до тях, а не да остане затворено в галериите. Затова реших да участвам в този фестивал. С открито рок по-арменски и с караоке във форума активно ще се включи и арменската общност в Пловдив. Ние, живеещите в Пловдив арменци, с това си участие искаме да ви покажем съвременна Армения, съвременните арменци, вашите съграждани, и да ви потопим в корените на нашата култура, изкуство и вярвания. Надеждите на организаторите са Уикенд фестивала да провокира интереса на пловдивчани и повече хора да се включат в арт събитията.